Здравейте и добре дошли на канала Board The Game. Аз съм Ники. Този епизод е изцяло посветен на новия сезон в Лигата на талантите. Прозвището, с което през последните няколко години Френската лига 1 набира популярност сред все повече хора по света. В следващите 20 и малко повече минути ще засегнем най-важните теми и ще ви запознаем с основните факти преди новия сезон в Френския елит. И вярвам, че видеото ще ви бъде още по-интересно, тъй като мой основен помощник в това начинание ще бъде, смея да твърдя, най-ерудирания експерт по френски футбол у нас. И ако докато гледате видеото прецените, че то ви допада, полезно ви е, интересно ви е, не забравяйте, че може да го харесате, като цъкнете палеца нагоре, а пък ако кликнете върху бутона subscribe, ще станете наши абонати и ще ни помогнете да продължим преследването си на нашата цел към момента, а тя е 4000 абонати на канала и така нашата общност ще продължи да нараства. Подготвили сме ви, както виждате, 8 части, но искаме да сме кратки, така че бързаме да изложим информацията още за първата, която сме нарекли основни факти. Има някои базови неща, които трябва да знаем, които от една страна трябва да си припомним за Лига 1, като например това, че от крайното класиране на шампионата само шампиона и втория в класирането влиза директно в груповата фаза на Шампионска лига, за разлика от останалите 4 големи европейски първенства. Третия не печели, кой знае колко, да, класира се за Шампионска лига, само че трябва да играе не един, а два квалификационни кръга, както например сега Монако среща ПСВ Айнтховен в първи матч от третия квалификационен кръг, именно в средата на тази седмица. Така че само три тима в Шампионска лига за Франция и причината е, че френските тимове просто не са достатъчно впечатляващи и убедителни в Европа през последните години и коефициента на Франция е твърде нисък, но може би това ще се промени в бъдеще. Четвъртия влиза в груповата фаза на Лига Европа, петия в квалификациите на Лига на конференциите, пази се едно място и в Лига Европа, разбира се, за носителя на Купата на Франция. Изключително важно е да знаем за този сезон, че ще имаме 4 изпадащи отбора, от 20 има 4 ще трябва да слязат в Лига 2, а пък оттам само 2 ще се качат за следващия сезон 23-24, когато Франция се връща към система с 18 отбора, за да се повиши конкуренцията и качеството в елитната дивизия. Новаци през настоящия сезон са Тулуза, шампион на Лига 2, който се завръща след 2-годишно отсъствие, след 8-годишно отсъствие. Ячо отново е в Лига 1. Оксер пък играе за първи път в Лига 1 от 10 години. Повече за Оксер може да разберете в едно друго наше видео. Топ 10 на клубните завръщания от миналия сезон. За съжаление, в това издание на Френската Лига 1 ще бъдем без класически френски грандове, като Бордо и Сен-Етиен. Мец също изпадна в Лига 2 през миналия сезон. Втора част. Какво ни казват парите? Да започнем с класацията на най-скъпите отбори по обща пазарна стойност на футболистите, които са част от даден състав. За всички не е ясно, че ПСЖ е далеч напред. Близо 1 милиард евро, 930 милиона. Оттам насетне обаче забележете, че от позиция 2 до 7 разликата е 130 милиона между Монако с 340 милиона, близо Лион с 310 и оттам насетне ОМ с 270 милиона, Рен, Ница или от 240, 215, 210. Това ни показва, а пък и реално е така, че всеки от тези 6 отбора има своите амбиции и мечти да попадне в топ 3 и да играе в Шампионска лига. Затова във всеки сезон на Лига 1 битката за челната тройка е изключително зрелищна, интригуваща и грандиозна до последния ден от сезона и това е едно от основните неща, върху които и медиите спират своето внимание. След тази челна седмица виждате, че има сериозна пропаст до 8-я Ланс с 127 милиона, но дори Ланс е отбор, който може да застраши някой от тази челна седмица, както беше и в последните два сезона. Поглеждайки най-скъпите трансфери, извършени в Лига 1, входящи и изходящи общо, отново говорим за топ 10 към датата на заснемане на това видео, тя е 1 август. Най-скъпият трансфер на Чуамени от Монако в Реал Мадрид за 80 милиона евро. Но какво е важното за мен в тази класация? Както много хора, аз твърдя, че трансферите на ПСЖ чисто входящи не бива да бъдат считани за общ знаменател за Френската лига 1. Имаме Витиня и Мендеш на втора и трета позиция за обща стойност около 80 милиона евро. Но оттам насетне, за да намерим следващия най-скъп входящ трансфер в Френската лига 1, трябва да стигнем чак до 8-та позиция. Артур Теат, който премина в Рен от Болония за 19 милиона, Минамино е в Монако вече, след като се раздели с Ливърпул срещу 15 милиона и Мохамед Байо ще играе за Лил, след като сега беше играч на Клермон Фут, вътрешен трансфер в първенството за 14 милиона евро. Имаме и други скъпи, но отново изходящи трансфери. Теов Бар Мюнхен за 20 милиона, Докоре в Кристал Палас за малко над 22, Агер в Уест Хем за 35 милиона, Ботман в Нюкасъл за 37. Всичко това, поне за мен, идва да покаже, че Френската лига 1 продължава да бъде първенство, което продава талантите си. И затова много хора ни я намират за привлекателна. Те предпочитат да гледат вече готови, развити футболисти, които представляват скъпи покупки за дадени отбори в големите европейски първенства, отколкото да наблюдават Лига 1 и да съзерцават и да се наслаждават на това как един талант или много таланти биват развивани в рамките на 2-3 години. Споделих това си мнение и с за мен топ експерта по френски футбол към момента у нас, когато с радост наричам и мой приятел, това е Евгений Найденов. Чуйте и неговото мнение. Лига 1 винаги се слави с това, имала тази репутация. Едно първенство, което продава, знае много добре колко силно е школването на французите, какви школи имат, как оттам бълват играчи, които
голям процент от тях играят наистина на високо ниво. Нещо, до което липсва на Лига 1, както и ти го каза, е именно тези атрактивни имена. ПСЖ направи изключение през последните години, но толкова гръмки трансфери в другите отбори няма. Това е нещо, което охлажда понякога страстите. После те се завръщат, когато се види чисто футболната продукция на терена. Знаем много добре какви са и данъчните ставки във Франция. Да, това така, също не помага. Това си проблем. Да, това понякога футболисти го гледат, не понякога дори много често. И знаем и други първенства от типа на Ла Лига, от типа на Висшата лига, също така с каква финансова мощ разполагат, която към момента и от към телевизионни права, и от към мерчандайзинг, и от към спонсорство, просто Лига 1 за момента не може да се бори с тях, за съжаление или за щастие за някои хора, защото пък те обичат Лига 1 такава каквато е, с други лиги. Така че наистина има го това като акцент, което можем да го отделим, и в него има, разбира се, предимства и недостатъци. Да, разбира се, но е факт, че френските клуби продължават просто си разчитат на школите, и то не само на личните си, но и на тези, които са за просто младежки академии, които има много в Франция, ти си ми разказвал, и предпочитат оттам да си ваят футболистите и след това да печелят от тях пари. Така е, просто френската методология в момента е на много високо ниво. Все пак говорим за действащия световен шампион. Знаем много добре как има заложена африканската нишка там. Футболисти с африкански произход, било то от Магреба или от други държави в Африка. Просто те адаптират методиката си по такъв начин, че да извлекат най-доброто от тях, чисто и футболно. Знаем за какви атлети говорим. Атлети с топка, след което адаптират методиката си по тях и вадат футболисти. Там е заложен бизнес модела, една функционираща школа. Футболисти, които после излизат в първия отбор. Наскоро попаднах отново на една класация с най-добрите школи във Франция. Отново Олимпик Лион, челна позиция. Да. Там проекта на Жан-Мишел Лас, който той от толкова години успя да развие и продължава да го прави, за което шапки долу, и една функционираща академия, която бъва талант след талант. Тоест бизнес модела на много от френските клубове се базира именно на това, и към днешна дата, предвид другите обстоятелства, които споменахме, това е нещо, което като цяло на тях им е окей да функционират по такъв начин. Голямото медийно внимание е насочено към Пари Сен Жермен, но за много хора случващото се в Олимпик Марсилия изобщо не е по-малко интересно. Особено след още едно хаотично лято в клуба. За какво става въпрос? Въпреки добрите резултати, Хорхе Самполи се раздели с Олимпик Марсилия заради разногласия с ръководството. Това не е нещо необичайно, но точно там се крие проблема за ОМ. Че в последните 7 години клуба губи трети качествен специалист, обичан от привържениците, точно заради неразбирателство с шефовете. Марсело Биелса, Вилош Бош, сега е Самполи. Редно е да си зададем въпроса защо. Нека започнем малко в кръга на шегата. Ако не е хаос, няма да е Олимпик Марсилия. Да, така е. Окей. То вече такова впечатление се създава. То такъв е и града, ако искаш. Такива са понякога и хората, в това си има чар. И вече по-сериозно, чисто от към футболна страна, основната причина, която беше изтъкната за напускането на Хорхе Сампаоли, е това, че той е подал списък с имена, които искат да бъдат привлечени в състава. И Пабло Лунгория не е и му е казал в прав текст, че няма как, просто клуба към днешна дата няма тази финансова мощ, няма тези възможности да привлече тези футболисти. Оттам Хорхе Сампаоли е решил, че няма как да се пребори пък той с конкуренцията в Шампионската лига. Те пък се искат по-високи цели от него. Абсолютно. Нали, да, и Шампионската лига е много висока топка. Значи, аз винаги казвам, ако ще се отива, независимо дали е ОМ, дали е друг клуб, когато отиваш в Шампионската лига, трябва да подготвиш така състава си, че там да не си боксова круша. Да. В очите на Хорхе Сампаоли имало точно тази опасност Олимпик Марсилия да се превърне отново в боксова круша в Шампионската лига, което е много неприятна тенденция, защото при няколко години, ако си спомняш, имаше един сезон, където 0 точки бяха взети в групата фаза. Има много такива случаи. Лил се изложиха след шампионски сезон. И имаше много други френски представители, които просто участваха. Точно, да. Участие малко на принципа на Пиер Дю Кубертен. Отколкото да се борят. Именно това не е допаднало на Хорхе Сампаоли. Разочарованието при фукейците беше изключително голямо, защото поради лудостта си, поради харизмата си, Хорхе Сампаоли се превърна в един истински персонаж, можем спокойно да го кажем, един образ, една фигура, която символизираше новите амбиции на Олимпик Марсилия. И ученик на Биелс. Абсолютно, това също не трябва да се забравя. Който е любимец. Да, той там е просто иконизиран, както се казва. И
много хора в Марсилия, футболната общественост остана изключително разочарована. Можем да кажем спокойно, че към днешна дата повече е скептицизма, отколкото оптимизма относно неговия наследник Игор Тудор. Защото хората са скептични доколко той е способен да разгърне проекта и доколко има капацитета и харизмата да наложи визията си за футбол, това как иска да изглежда Олимпик Марсилия и в първенството, и в Шампионската лига. Времето ще даде отговорите на тези въпроси, но да, за съжаление, включително и мое, един много добър треньор и една лично, спокойно можем да го кажем, като Хорхе Санпаоли, вече не е част от клуба. Кажи ми, тъй като ти и ходиш в Марсилия, често живял си там, да кажем, на нашите приятели, но кажи ми там реално между феновете какво се говори и какви са шегите, дори закачките, тъй като си продължава времето без шампионска титла, без значимо представяне в Европа. Айде, окей, ОМ имаше някакви добри класирани в Европа последни, да кажем, 5-6 години, но има някакви такива закачки, разочарование, такова самоирония малко. Имаше една шега, на която доста съм се смял в интерес на истината, където се казва разговор между фенове на Марсилия и един я казва, закъсали сме го с този състав и ви другия му отговаря спокойно, Игор Тудор ще вземе пак бутонките и влизи той, като тогава направо да закриваме отбора. Да, така че има всякакви шеки, нали, защото и от такова естество и друго. Просто феновете са супер страсти. Да, много страсти са. Да, разочарованието, че липсват трофеите, липсват титлите, не е малко. На моменти дори футболната общественост в Марсилия се успокоява с неуспехите на ПСЖ, което за мен не е окей, защото трябва да се гледа... Това вече заря след финала с Байерн. Да, абсолютно имаше. На старото пристанище излезнаха феновете и бяха големи празненства. Да. Това съперничество е хубаво. Мисля, че във всяко едно първенство, във всяка една държава трябва да ги има тези неща, защото те подклаждат и вниманието на феновете, и страстите. О, когато тези страсти останат, разбира се, чисто футболни, и медийното внимание също така. Тоест много съставки влизат в композицията на, нека го наречем, футболното ястие, за да може то да се услади на зрителите. Така че тези съперничества са хубави, но има го това разочарование. Дори някои хора упрекват феновете на Олимпик Марсилия, че живеят в миналото, че живеят още с Шампионската лига от 93-та. Да. Знаем много добре и слогана на Марсилия, Droit au but, право в целта, както и Ажаме ле Промие, завинаги първите, визирайки първия и към момента единствен френски клуб, печелил Шампионската лига. Но е хубаво в един момент да дойдат нови свежи трофеи, най-малкото на вътрешната сцена, защото каквото и да говорим, те са част от ДНК-то на клуба и когато в един момент не се печелят, това не играе добра роля. Говорим за развитие на таланти от самото начало разговора. Кажи ми малко къде се намираме. Аз ще кажа, се намирам в един вече все по-развиващ се спортен център. Той е най-само футболен, но тук зад нас има стена с начертана врата, възможности за всеки млад футболист да развива техниката си и така нататък, нещо върху което ти самия работиш в последната вече година. Разкажи малко повече, аз да не ти отнемам думата. Благодаря ти първо за възможността, която ми даваш да разкажа за проекта. За такива места трябва. Да, благодаря много за добрите думи. Да, намираме се на едно място, което решихме да наречем с колегите София Футбол Лаб, защото е една футболна лаборатория, където се експериментира за доброто на младите подрастващи футболисти. Има деца, има юноши, има и мъже, които искат да се усъвършенстват. Да, всеки може да го прави, разбира се. Да, тук е идвал и Питър Макрилс, който беше част от София да поддържа форма. И дори с него сме се шегували и той казаше, леле, със стената ми е трудно, голям дърводелец съм. Така че има и такива шеги. Но сме на едно място, което беше проектирано с идеите на един човек, когото аз много ценя, в лицето на Робер Боавен. Работи включително и в България, положил основите на Академия Литекс на времето в Ловеч. Това е френски методологист, нали? Да, френски треньор, методологист, човек методист, който фактически е бил и директор на няколко академии във Франция, откривател на Оливие Жиру в Гренобъл, директор на школата в Гренобъл, директор на школата в Амиен, технически директор към Катарската футболна федерация. Доста богат опит. Та с него споделихме няколко идеи, кара и той няколко концепции, които да въведем, за да превърнем това място в това, което в момента е. София Футбол Лаб, казах защо, тук се работи по три основни методики. Едната е именно на Робер Боавен, тъй като той има собствена такава. Другата е Кожи тренинг Сенсбол, белгийската методология на Мишел Бруйник, един белгийски методист, която даде много голям резултат при белгийските школи, най-вече визирам Гент, Генк, Андерлехт и не само, където в продължение
няколко години, работейки по кожи тренинг Сенсбол, юношеските формации на отборите доста вдигнаха нивото си и техническото ниво на дадените футболисти също се подобри. И една трета методика, наша собствена, която разработвам, имаме дори един проект да я вкараме в една апликация с упражнения, която сме кръстили TWIP. Абревиатурата идва от Training Wall is your best friend, където има много разновидности. Работиме изцяло за техника, техническите компоненти, първото докосване, острите подавания, отвеждането на топката, овладяването, поемането, разбира се, финтовите движения. И тук, когато дойде един даден футболист и в рамките на час до час и половина направи тренировка, било то в малка група или индивидуална, то има хиляди допери до топката, които са равносилни на няколко месеца тренировки в отборите. А знаем много добре, че при моите подрастващите много често е по-важно повторението, отколкото съдържанието. Стига съдържанието, дори да е нещо феноменално, когато няма това повторение, необходима е повторяемост, защото оттам вече се ражда и качеството и оттам се изглаждат и техническите компоненти. За да разберете къде се намира София Футбол Лаб и как може да посетите това място, просто трябва да погледнете описанието на видеото, където сме поставили нужните линкове. Част номер 4. Пари Сен-Жермен с нов треньор Кристоф Галтие, с подписал нов договор Килиан Мбапе и към момента оставащи в клуба Лео Меси и Неймар. И все пак основната тема около парижани е новия подход на ръководството, привличане на млади талантливи играчи, които все още могат да се развиват, отколкото да се хвърлят още повече пари за звездни попълнения. Мен смяната на политиката на ПСЖ в моите очи е правилна. Защото когато се взимат много звезди на куп, но не се получава така, че да се случи сплавта в отбора, виждаме какво се получава. Именно една война на его от различни футболисти и това никога не води до добри резултати. Тоест, пренасочването от трансферна политика, която малко повече беше във Франция, наричат в стила блинг-блинг, вече друг стил, който е повече, ако трябва, и с биткаджи, но хора, които на дадена позиция да вършат необходимата работа, за да може колектива да е на преден план. Намеренията са такива, реалността каква ще е, първо предстои да разберем. Относно треньорските качества на Кристоф Галтие, лично аз много пъти съм споделял в мои изказвания, че това е един треньор, който в моите очи е много добър специалист, който знае какъв облик трябва да придобие състава, който ръководи, и много често не само, че знае, но се умява и да го реализира. Вече доколко ще успее да прокара идеите си с толкова звездни футболисти в Пари Сен-Жермен, там много трудно се работи. Мисля си, че той е необходимия психолог, за да може да влезе в главите на футболистите на ПСЖ. Те да повярват в това, което той има като идеи, като проект, как игрово да изглежда ПСЖ, трябва да спечели, той го знае много добре, лидерите на отбора, защото когато спечелиш лидерите на отбора, лидерите в съблекалнията, те те следват. Когато те те следват и останалите футболисти го правят по един естествен път, много лесно звучи отстрани, да се приложи съвсем различно, но той е доказал качеството. Някои хора останаха разочаровани, че не се взе топ европейско име като специалист. Много се спекулираше и за Зинедин Зидан, но знаем, че там марсилската нишка си изиграе своята роля. Да, си каза думата, макар че и Галтие, впрочем, е от Марсилия. Дори юноша на клуба. Да. Но Зидан толкова пъти е казал без изобщо да играе за Олимпик Марсилия, че клуба е нещо, което той смята за свято и свята институция, че нямаше как поне към днешна дата, бъдещето не знаем какво ще ни е приготвил, но към днешна дата няма как да отиде. Галтие го направи, получи много критики за това, че е предател от фенове в Марсилия, но той в крайна сметка гледа развитието на кариерата си, което е напълно нормално и е попаднал на едно място, където, ако се докаже, наистина вече отива в едно друго ниво, в стратосферата на големите треньори, защото знаем в момента какво име е ПСЖ на европейската сцена, въпреки всичките тези неуспехи. И има и друг момент тук, че ако се върнем лентата назад, погледнем към треньорите, които са били на чело на Пари Сен-Жермен, откакто влезе в клуба Qatar Sports Investment, аз си мисля, че един от най-успешните беше Лоран Блан, т.е. френски треньор. Много хора го критикуваха, той беше в началото на пътя на проекта, но там ПСЖ играеше един феноменален футбол. Когато човек си включише телевизора и гледаше ПСЖ, беше спектакъл и беше спектакъл не само в Френската лига 1, но много често и в европейските клубни турнири. Да, препънаха се по пътя, не се умяха. Мачовете срещу Челси си спомняме. И не само, защото все още нямаше изграден този шампионски менталитет. Нямаше, изграждаше се този проект, където ние сме си говорили много пъти. Когато даден клуб е голям, голяма институция, по типа на Барселона, Реал,
Ливърпул и така нататък, за да не ги изреждаме всички. Само стъпвайки на терена, ти усещаш това нещо, ти усещаш това европейско ДНК. И това отсъства в момента в ПСЖ и отсъстваше още повече по времето на Оран Блан. Но чисто като футболна консистенция и това, което предлагаше като футбол Пари Сен Жермен, си мисля, че при Оран Блан бяха едни от най-добрите игри на състава. Тоест, защо го казвам това? Когато има един френски треньор, който знае много добре обстановката, който познава спецификите на вътрешното първенство, който знае, че в момента ПСЖ се бори да изгрее на европейската сцена, но иска да го постигне, защото ако щеш дори за да защити името на Франция, нещата може би ще се получат по-добре. Това са само предположения, но чисто като характер, като треньорски качества, за мен Галтие е един човек, който може да се превърне в успешен наставник на ПСЖ. Въпросът е там да не го подхлъзнат звездите. Това е. В последните години Олимпик Лион може и да няма гръмки успехи, но това по никакъв начин не означава, че Клапетата не са един от отборите, които са считани дори за възможни изненадващи съперници на Пари Сен Жермен в битката за титлата. Напротив, Клапетата все още са много сериозен отбор с доста класа. Още повече, че феновете преживяват едно изключително приятно като емоции лято на завръщанията, защото в състава се завърнаха момчета, израснали в школата на Олимпик Лион, като Александър Лаказет и Корентен Толисо. Със своя опит и класа те могат да помогнат за драстично подобрение на класирането на Олимпик Лион от миналия сезон, едва 8-мо място, или иначе казано разочарование. Беше направена и много хубава покупка на Николас Талефико, крайния бранител от Аякс, купен, забележете, само за 4 милиона евро, за мен озадачаващо. Допреди 2 години за Талефико се говореше, че трябва да бъдат дадени 30 или 40 милиона за изходящ трансфер от Аякс. И много важни въпроси. Ще напусне ли изключително влиятелен футболист в играта на Олимпик Лион като Лукас Пакета? Към него има интерес от много клубове. Вероятно Лион може да му вземе много пари. Знаем, че Жан-Мишел Олас рядко се въздържа от това да осъществява гръмки сделки и дава път на младите и се възползва, когато получи една солидна оферта. Но Пакета е много важен за играта на Лион и ако напусне, със сигурност в средата на терена ще трябва бързо да бъде намерен адекватен негов заместник. Шеста част. Поглед към останалите претенденти за челни позиции. Започвайки с Ница. Ница може да има много богати собственици, но до момента е похарчил само 7 милиона евро за входящи трансфери. Така че явно новия наставник Люсен Фавър е доволен от състава, с който разполага. Фавър се завръща при Орлетата, след като преди няколко години ги изведе до трето място в класирането и ги вкара дори в Шампионска лига, но отпаднаха тогава в квалификациите. Така че в Ница вероятно отново ще има прогрес, защото Фавър е добър специалист, особено на ниво Френската лига 1. В Монако бяха привлечени Минамино и Емболо за подсилване на атаката, но пък отбора беше напуснат не само от Чуамени, от опитен футболист като Фабрегас и от друг такъв като Джибрил Сидибе, който при няколко години сновеше по крилото и беше фантастичен. Лил е на път да се превърне в средняко шампион преди 2 години, защото клуба беше напуснат от важни играчи, които имаха и основна роля при спечелената титла, като Свен Ботман, Зеки Челик беше продаден на Рома, Брадарич напусна, Борак Елмас също напусна и Майл Тиле играе в Фортуна Ситарт. Да, никой не може да повярва, вероятно. Шека напусна вътрешния халф от Португалия, а пък Ренато Санчев все още неясно дали няма да бъде продаден. По-скоро това ще се случи. В Ренда не забравяме, че Бруно Женезио, състава на Рен е чудесен, много добри атакуващи футболисти, хубав футбол, а Женезио е страхотен специалист, който също има своите успехи в Лига 1 и би трябвало Рен отново да бъде в някои от първите позиции на класирането. Ланс е отбор, чийто мачове винаги се и заслужава да се наблюдават заради великолепен, зрелищен, много техничен, изобщо красив футбол под ръководството на треньора Франкес. Проблема обаче за Ланс е, че през това лято той бе напуснат от някои лидери, като например Жонатан Клос, който отиде в Олимпик Марсилия. При Нант всички си задават въпроса, ще има ли допълнително развитие след спечелената купа на Франция през миналия сезон. Не бива да съдим по тази разгромна загуба от Пари Сен Жермен в мача за трофея на шампионите. Нант със сигурност към момента не може да се мери с ПСЖ, макар че и миналия сезон имаше някои добри мачове точно срещу парижани. Това е доказателство, че Нант е отбор, който прогресира. И завършвам тази част с Страсбург, който направи добра селекция, играе атакуващ футбол, също отбор, който си заслужава да се наблюдава под ръководството на бившия наставник на Рен, Жулиен Стефан. И като доказателство за това, което ви казвам, че Страсбург е качествен отбор, разбира се, имаме шестата позиция от миналия сезон. Дори до последно Страсбург се бореше за влизане в топ 3, не само в Европа, но и в зона Шампионска лига. Освен всичко това, в последните сезони на Лига 1 се наблюдава и все по-грамотна, чисто тактически игра, дори от по-скромни отбори. Все повече тимове практикуват атакуващ футбол, това води до по-висока резултатност и повече мачове с много попадения.
това е тенденция, която се вижда от футболните хора, от специалистите. Когато загърбим чисто фенски пристрастия или това, че сме привърженици на дадена лига и зачеркнем някое друго първенство и гледаме обективно, тези неща се виждат. Първото нещо и най-важното, което винаги е характеризирало френската лига 1, това е динамиката в играта. Изключително динамични хора. Там винаги и тези затова се адаптират тези футболисти после в висшата лига. Аз имам следния контравъпрос към критиците на лига 1. Възможно ли е слабо първенство да захранва толкова много лига, която за мнозина е считана за най-добрата в световен мащаб? То и двете, и висшата лига, и Ла лига. Точно, да, абсолютно. Тоест имаме едни футболисти, които играят с много голяма динамика. Да, от тактическа гледна точка има какво да се желая, особено клубовете, да кажем, от втората половина на класирането, но това е тенденция, която я виждаме на всяко едно първенство. Това, което ми прави впечатление е, че въпреки критиците, френската лига е едно маркетингово, дори ако щеш рекламно, започва да става все по-атрактивна и на други пазари извън Европа. Има много предавания, ток-шоута, посветени дори цяло на английски, на френската лига 1, което също е тенденция, която се наблюдава в последните години. И то предавания, които се следят от немалък брой хора. В чисто футболен план и чисто футболен аспект, мисля, че може през новия сезон да очакваме отново тази динамична игра, технична. Виждаме в някои матчове просто с каква мощ разполагат тези футболисти и как дадени играчи, които в други първенства са блестели много силно, в френската лига 1 не е толкова лесно, чисто от физическа гледна точка. Тоест, французите те базират футбола си на няколко неща, динамиката, физиката, скоростта и вече знаят, че тактически не са на нивото, примерно, на една Италия. Но пък за сметка на това има други съставки, които вкарват, така че да прави футбола интересен. И нещо също много важно, Никола, това, че тази непредвидимост, която характеризира Лига 1, според мен ще си остане и през новия сезон. Да, от първо място надолу имаш предвид. Да, точно така, да кажа. Освен ако ПСЖ не отиде вакансионно някъде, нали, с главите, мисли, особено с мисли в началото на сезона. Да, и с мисли, примерно, за даден важен матч в Шампионската лига, или пък с мисли в началото на сезона още от почивката, примерно, в Палма де Майорка или в Ибиса. Така че, да. Оказва се, че частите ни не са 8, а 7. Кофти математика, но какво да се прави? Ако сте изгледали видеото до края, то не забравяйте да го харесате, да го коментирате, да го споделите и да станете наши вълнати, ако все още не сте такива. До следващия път на Board the Game!